Добро утро с новините по света у нас в сряда. На днешното си редовно заседание Министерския съвет трябва да вземе решение да влязат ли в сила предложените от министъра на здравеопазването по-строги мерки за справяне с коронакризата. Сред предвидените ограничения, които се очаква да влязат в сила от петък, са затваряне на магазини, молове, ресторанти и кафенета, както и преустановяване на присъствените занятия в училища и университети. Представителите на бизнеса вече реагираха срещу ограниченията. Поискаха компенсации, мораториум върху кредитите. От спортните среди също изразиха недоволство от прекратяването на всички спортни събития. А днес картината на разпространение на коронавирус в страната показва, че още 4382 души са носители на заразата. От направените 10474 PCR теста положителни са близо 42% от изследваните. В болница са 6365 пациенти, излекувани през последното денонощие са 1876 души, а починалите са 157. Хората с сърдечни проблеми боледуват по-тежко от коронавируса, каза в студиото на Денят. Започва кардиолога доцент Сотир Марчев. Той обясни, че физическото натоварване и най-малко 6 часа сън на ден са първите механизми за поддържане на добро здраве. Според доцент Марчев, двуседмичният период на боледуване не е достатъчен за пълно възстановяване. Един човек изкара коронавирус, на 15-я ден е обикновено статистически е незаразен, но не е здрав. Тези хора най-често още месец и половина имат това, което се нарича токсикоинфекциозен синдром. Тоест, това са отпаднали, непълноценни, слабо работоспособни. И ако тогава прекалят, например, с голями физически натоварвания, могат да им се случат много по-голями бели. По-лек режим по празниците в части от Европа. Британският премьер Борис Джонсън обяви, че около Коледа ще бъде позволено събирането на до 3 семейства. Ще отворят и част от магазините, които вече няколко седмици не работят. Отхлабване на мерките ще има и във Франция. В обращение към нацията президентът Емануел Макрон заяви, че строгата карантина е дала добри резултати. Ето защо от събота се възобновяват някои дейности, ще отворят магазините, театрите и кината. Заведенията обаче ще заработят едва в края на януар. Ваксината срещу COVID-19 ще бъде достъпна в началото на декември, но няма да бъде задължителна. И още от Франция протести и арести в Лион. Причината – парламентът одобри спорен законопроект за националната сигурност. Наредбата криминализира снимането на полицейски служители по време на акция. Нарушението се наказва с глоба до 45 000 евро. Според вносителите на закона, целта е да бъдат защитени тези, които се грижат за сигурността на гражданите. Противници на идеята твърдят, че тя е в нарушение с редица права, включително ощетява свободата на словото и ще попречи на работата на журналистите. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ. Последвайте ни и в социалните мрежи. А какво ще бъде времето, ще разберем сега от Влади Ковачев. Здравей! Добро утро! Предимно слънчево ще бъде в следобедните часове, но в часовете преди обяд на много места ще бъде с мъгли или намалена видимост заради облачност. Да чувам обаче и подробностите. Добро утро с прогнозата за времето. Студено е тази сутрин. В повечето райони минималните температури са отрицателни. На места в низините и на морския бряг видимостта и в близките часове ще остане намалена. В останалата част от страната ще бъде безоблачно и почти тихо, а след обяд в повечето райони предимно слънчево. Максималните температури ще са между 7 и 12 градуса, в София около 9. В планините също ще преобладава слънчево време, но преди обяд на места също ще бъде мъгливо. Максималните температури по високите върхове ще са около минус 3-4 градуса. В планинските курорти от около 1 градус на Алеко, 6-7 градуса в Пампорови Боровец до около 8 градуса в Банско и Добринище ще духа умерен северо-източен вятър. Това е прогнозата за времето. Следва кратко прекъсване. Останете с БНТ.